Здравейте, аз съм Павката. С това видео ви предизвиквам на 30-дневно планк предизвикателство. Какво представляват тези планкове? Съществува голямо разнообразие от планк упражнения, които целят да натоварят тялото ви по различен начин. Това упражнение ще ви помогне да имате по-стегната коремна мускулатура. Намалява болките в кръста, подобрява баланса в тялото ви, прави ви по-подвижни и по-изправени. Планковете са едно наистина елементарно упражнение, което може да бъде правено навсякъде. Правим 3 упражнения. 3 пъти по 1 минута планкове. Като всеки ден увеличаваме всеки планк с по 5 секунди. Някои от дните може да решим 1 или 2 от планковете да ги сменим с 2 упражнения произволни за коремни преси. Но задължително продължаваме всеки ден да правим поне по един планк. Нека видим след 30 дни колко минутен планк ще правим. Няма време за отлагане, ако ще продължаваме с този менталитет да си казваме утре ще започнем и утре е ден, от утре почвам тези упражнения, от утре почвам да тренирам, от утре почвам да правя диета. Стига толкова от утре, още днес е времето, в което започваме да тренираме. Обещавам на всички вас, тези, които се включите в това предизвикателство, да промените начина си на живота. Ще видите как след една седмица ще се промени тотално рутината ви. Ще започнете да добавяте много повече към тези 5 минути. Също така ви предлагам да не пропиляваме тези 5 минути тренировки с консумирането на бърза храна или храна, която няма да се приеме добре от организма. Нека да посветим 2017 година на силните хора, на мотивираните хора, на плоските кореми, на силните кореми, на хората, които никога не се отказваха, на постоянните хора, на хората, които никога няма да кажат не. Ако мислите да се включите в това предизвикателство, споделете го на някой ваш приятел или някой от семейство, който има нужда да се раздвижи или да се стегне. Предлагам след 30 дни всички да споделим какъв е ефектът от тези упражнения. Да видим ние, които тренирахме всеки ден по 5 минути, как ще изглеждаме, и тези, които няма да тренират, как ще изглеждаме. So hard to get everything that I work for.